Тей сега. Един мастербол и 3 покебола. Те. Окей, како писукате и чакайте да намаля звука. Значи сега... супер! За кого ми дало, аз не знам. И това да обера. Рататата. What is this? А това нещо. Един бог знае. Искам да си фана някой яка птица, да мога да летя с нея, защото със сигурност някой ден ще ми потрябва. Аман, къв си ти, бе, мен? Михаел, махай се. Я бягай. Варил полето. Какво викаш? Оле, тук има Пикачу на тениската. Бегай се, бе. Педерас. Птичка ли видях? Не. Кой е папагал? Ale, what is this? What is this? Who are you? Electabuzz. Кой? Ага. Ти си? Кой си ти, бе, брат? Не можеш хубаво да ти чуем ето. Той са профишколата. Кой? Брат, къде потъна, бе? Чевата панара, къде си, бе? Бах, ти му си птицата. Направо нямам думи, брат. Кофиш. Той прозвуча много гадно. Там има някакви покемони и мисля да ги видям. Ти кой беше? Ти кой си, бе, брат? Не мога да разпознае. Electabuzz. Sword. Ти не ми трябваше, бе. Мляко. Мил танк. Танк за мляко ли си ти, бе?
Милтън се казва. О, голдък! Ратки, не ми трябва. Ти... Аре, бе... Би! Ти... Кой са би изгодта, бе? А къде отиваме, конче? Готак. What? What? Киквит. Се върна, като намерим птица. Хора, не можах да си намеря птица, но намерих нещо по-голямо. И да, това е един момент. Това е зорозак. Малко се позабавих, тъй като ми отказа мишката и да. Това общо взето е зорозак. Не мога да го яздя, но другия епизод ще търся какво да яздя. Това ще е всичко за клипа. И ще се видим в следващия клип. Довиждане.